не може да се свързваме с тези, за които говорите. Как би реагирала при една телефонна измама? Както на мен ме се обаждат скоро по телефона, не можаха да ме измамят, но ме подведоха до някъде. Чуха, разказвам. Да. Първо ме се замислих, но си имам счетоводителка, направих се консултация с общината и реших, че на кой регистър беше някакъв, не дължа нищо и ги отпратих, но може би въпросите трябва да са как бихте реагирали, ако ви се обадят по телефона и ви кажат ели какво са. Става много скучно. Но те специално така са се организирали. Аз чух, че единия звънал на единия, другия на другия, там, защото те са нападнали читалищата, доколкото разбирам и такива институции. Аз предупредих се абсолютно всички колеги, отговорниците. И всъщност община Димитровград са предупредени, знаят, че... Във Фейсбук съобщения се пуснаха навсякъде, че... Сега никой не спомена Фейсбук, там също може да се повежда кампания. Няма послание, който работи с компютъри. Това е само това, което може да се рекламирате и самото събитие чрез Фейсбук. Как ги правим? Ние защо ние говорим, защото това е Дава се от вас, ако е нещо обичайно, за да се седят до вас, може да не е. Срещате ли? Това е обаче съседа до мен е просто моя колега, който прави същото, който просто ми се обади. Разбирате ли? Аз то ние се нямаше и миналия път, точно това говорихме, че ние раздахме тук координации наши, т.е. ние също разполагаме както с интернет страница, така и с Фейсбук, така и контактуваме с медиите. Т.е. освен, че на вашата страница може това нещо да бъде и на нашите, по този начин ние да го рекламираме, както примерно Брод ни изпратиха от тяхното читалище снимките и ние директно ги качихме, както с абревиатурата на тяхното читалище. Така бе, така и аз така ги видях. Това е пак вид реклама. И всъщност хубаво е, че вие работите, но не всички села, тук примерно в Хасково, защото аз миналата година с тях работех, не всички имат компютри, първо, за да могат въобще да имат достъп до интернет. Така че, като го споменете, не е пропуск, напротив, за някой може да отползва. Точно защото ние работим несъзнателно. Да, за вас е нещо обичайно, аз ви разбрах. Добре, там стигнахме напявания, надигравания, разбрахме се. Руска да чуем какви думички се паднаха, какво измислят тях. Забавление, песни и надиграване, но допълни, понеже и за възрастните хора. Добре. Внимание! Забавление, значи ще направим без сценки във връзка с темите. Добре. Имаме хора, които могат да ги изиграят точно както трябва. За песните ще вмъкнем и деца от училище в Царов, където има ромчета, четки, българчета, ще ги поканим. Надиграване ще бъде на големия празник, на спортна среща, като обявиме конкурс за танго, ръченица, валс и хоро. Супер! С награди и предлагам тук на моите представители, които има човека и аз 4, да посетим дома за възрастни хора, да ги поздравим с една-две песни, с някакво стикче и да ги почерпим, макар и с малко почерпим. Добре, хубаво. Аз само за викторината, понеже преди захванахме и си казахме да не са скучни въпросите. За всяка тема могат да се измислят някакви въпроси, които да са атрактивни и да не са скучни. И с това може да помислим после малко повече всички заедно, ако някъде и друга да искат да правят викторина. Сега на стамбулистите отидем. С тези теми. Да, с тези теми. Не е нужно всички идеи да са свързани с темите, но нека да е малко по-забавно, да има и забавление. Нали? Идеята е да празнуваме, не да си проверяваме знанията и да се изпитваме. По отношение на темата за измамите, може ли да вметна нещо към идеята на колегата от Горски извор? Значи, сценката добре, нали, вид телефонна измама, младеж се обажда, бабата се връзва, носи парите, става схемата. Но след това може да направите още една допълнителна сценка, примерно в която бабата пък не се връзва, ами звъни, нали, и реагира. И в двата случая, защото един вид се и така, между другото да развеселим обстановката, телефонно обаждане на една баба и се реве по телефона: мамо, да знаеш какво стана, сгазих човек на пътя, сега ще ме арестуват, поне едно 5000 ми трябва, нали, тук прокурор при мен, едно друго. Ще дойде. А бабата какво казва по телефона? Сине, колко пъти да те уча? Убий свидетеля и изчезвай от местопрестъплението, нали? Ликвидирай свидетеля и бягай. Ето така и забавно може да ги обръщате нещата и да има веселие. Добре.
Една хитра и разумна баба. Те те чухме май с предложенията. Сега да се върнем там от Бинка. Да продължим, нали така? Тръгна стамбулисти да става. Стамбулисти каза ли? Мария каза ли нещо? Не съм казала. Нека това е заедно, песни, весели, кулинарно. Да. Аз от тебе ви казах, че ще имаме такова събиране. И дори ще го наименуваме Ден на чушката и зеленчука. И така, всеки да приготвим по една чиника, които сме, нали, да го обобщиме, нали, приготвянето на яденето, без да има селена, без да има меса, само зеленчук. Най-добра трошия. Да, само зеленчук и така, и после ние И сме как си ще свързвам сготвили. с темите обаче? Да. Как ще Происхода на самата... На зеленчука. Зимнина. Да, зимнината, да. Происхода, да речем, българска ли традиционна или рецепта, откъде идва? Ние ще говорим само за българското, нали, да нашето производство, Може да го кое свържат тя с достатъчно направиме и като сме си хорчето, ще спопееме. Така. Тя спомена, че всъщност иска да го върне с темата за здравеопазване. Сега аз не знам, може би като зеленчуци, нали, знаем, аз защото бях на темата за диабета и така нататък и така ми се върти в главата, че всъщност там казаха, кои храни са добре за, нали, за хората, заболяване, давни храни. И примерно зелените храни казват, че са изключително полезни, в смисъл, ако се храним правилно, например, може да преодолеем и да Аз пак да се върна с темите. Темите ни, нали, са дискриминация, насилие и така нататък. Ама ето Да не сега. дискриминираме еди кой си зеленчук. Да. Да видим различни зеленчуци. Ама не само за зеленчуците. Откъде произхожда най-напред чушката? Да, и това От Южна Америка, Мексико. Да, ама мексиканците на времето